Листочки степам чет. На козура бяла ще ги дуем. Айде. Айде. Там минете, там деца. Айде, моля. Дай на мен. Отивай там долу. Алица, тук тате. Айде, отива. Давай, давай. Браво. Айде, готово. На нослето, мамо, не началото, на нослето на буските. Така. Аз цикати. Урчаса не. Всичко тук е урчаса. Върля се. Ту салата, върля. Ще върнем, бе. Защо стане, не го стане. Вземи нещо, тате. Ето да видим с неща. Голяма торта, много красива. Чао, да се види здрав. Sky Everest. Дани, айде седете и си направете снимка, гледайте телефоните. Айде снимка, гледайте насам. Парички събирам, открай директ не мирам. Парички си имам, с книга прибирам. Снимаш ли всички? Айде, Зеле! Така. Браво! Който ще се прави снимка да идва? Който иска снимка, Доника, стой там! Айде, който ще се прави снимка, давайте! Да Доника, гледай тук, бе! Симона! Моя Дари спи! Айде, Митко, айде!